Внесохме документите за регистрация на Изправи се България. Ще участваме самостоятелно в парламентарните избори, подкрепени и с присъединени към нас граждански организации и отделни личности с кауза, защото сме убедени, че политика се прави не с проекти, а с каузи. От самото си създаване Изправи се стои за социални, зелени, антикорупционни каузи срещу некоректни работодатели, срещу монополи. Така че продължаваме по този начин. Хората се отвратиха от безпринципни коалиции на уреждачи, от коалиции за власт и за пари и е време за истинска социална алтернатива. За лява партия, която да стои зад интересите на работещите хора, на уязвимите групи, на пенсионерите, на хората с увреждания, на земеделските производители, на самотните родители, на жените, която партия да е на тяхна страна и не е дневен ред, да е социалния дневен ред на българските граждани. Затова ние си поставяме и в предстоящите избори няколко големи цели, няколко големи задачи. Първата е голяма трудова реформа и безапелационно повишаване на доходите на работещите българи. Има една червена линия, която си поставяме за цел да изтрием. Това е линията на бедност. В момента повече от половината пенсионери и работещите бедни са под линията на бедност. Ние ще искаме безусловно и категорично повишаване на доходите, не такова, което да гони инфлацията, а такова, което да осигури издръжката на живот, а тя за работещите домакинства е 1260 лева на работещ човек. Намаляване с 1 лев на цената на бензина и на дизела до нива 2,50 лева, защото смятаме, че това е реалната цена и трябва да се прекрати и накаже спекулата. Замразяване на битовите сметки на енергийно бедните, повишаването с 60% на парно, на вода, на ток, на природен газ няколко пъти, трябва да бъде на 100% компенсирано от българската държава. Казваме таван на цените на основните хранителни продукти, за да хората да могат да преживеят предстоящите тежки и свирепи есен и зима и безапелационна битка срещу
монополите, озъптяване и на ЕРП-тата, и на топлофикациите, и на ВИК-тата, но също така на банките, бързите кредити, колекторите, частните съдебни и изпълнителни. Всичко това е подчинено на нашата голяма цел, нов тип държава, държава на обикновените хора, а не на олигарсите. И тази цел може да бъде постигната от бойци, от биткаджи. Такива сме от Изправи се България. Българската политика е пълна с гастролери, с позьори, с еднодневки. Има нужда от бойци, от хора, които да защитават каузите на българския народ. И очакваме, че на предстоящите избори българите ще гласуват за тези, които могат да им свършат работа, за тези, които ще проведат битката до край. Българите да гласуват в своя собствена полза, българите да гласуват полезно. Ние сме на барикадата от години, ще се преборим пред предизвикателствата на тежките кризи, които заливат българския народ.